Hello there! Казвам се Алекс, както сигурно вече разбрахте от името на канала ми. Уча дизайн в Англия, обаче аз ви предлагам, като задавате някакви въпроси там долу или където YouTube вече ви показва, защото той сменя леялата на всеки 5 дена. Аз ще ви отговарям после в някакви видеота. Днес иска да поговорим за това колко много мразя. Аз принципно съм много як хейтър, така че мразя много работи. И сигурно повечето видеота ще са за някакви неща, като мразя. Но като започваме на начало от типа на ти ми приличаш на... Така, значи мога ви дам списък с хората, на които са ми казали, че приличам. Приличал съм на Pete Wentz. Това беше в моето име време, за което между другото мога да погледнете страхотният ми Nightmare Before Christmas плакатче, което показва моят има момент, който още не е приключил, тъй като днеска Fallout поиздаваха нова песен и аз супер много се кефвам, както и да е. Pete Wentz. Не знам къде им беше приликът на хората, но както и да е. Последното нещо, което чух, беше като нов човек Оли Мърс. Аз по едно време бях тотонче е така. Сигурно ще сложа някъде снимка, ще монтирам, да видите. Justin Bieber. And I was like, baby, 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 no! Кофти, да. Обаче това, което най-много ме дразни в последно време е приличаш ми на Zayn от One Direction. Значи това са от малки момиченца на 12, 15, 10, дето ходят с топчета и чанчички на Wings, така яки, планетка Туймой. И много кофти става. Върва си по алеята, аз съм от един не особено голям провинциален град. И върва си аз по една страхотна алейка с кафенце от ляво, от дясно, от всякъде такива, яко такова, ето те гледат хората. И се чува по едно време. О боже, Zayn, One Direction! Сериозно ли бе, хора? И не, това не е най-кофти момента. Отивам в една страхотна верига за всякакви работи, Kaufland. И в Kaufland ние си избираме работи за нова година, моите приятелки, аз, приятели и така нататък. И си избираме какво си купуваме за нова година, нали? В смисъл малко алкохол е, цяла балто или не, че аз пия. И седиме такива, и аз си вървя с моя приятелка, защото трябваше да ходя да взема нещо. И по едно време някакво момиченце, което сигурно е било на 10 години, минава покрай мене и ме гледа така. От маската. И се чува едно. О, боже мой. Zayn от One Direction. Мамо, Zayn! Смисъл, добре бе, хора. Това беше главната идея, че е смисъл. Аз съм аз. И затова може би кръсти канала си Алекс. I am. Защото съм чувал какво ли не. И от всякакви стереотипи, глупости, тъпоти, които абсолютно няма последно време, явно съм хипстър. Което явно доста кефи хората. Ама такъв е живота, смисъл, много са кофти тия работи. И горе това е нещо, за което иска да говоря. Малко съм кофти на камера, защото не съм свикнал и надявам се след време да ми станат колко видеотата. Да направим един summarize. Аз съм някаква смеска между Zayn от One Direction, Justin Bieber, Pete Wentz, Оли Мърс, което не знам дали го споменах, но да, и на Оли Мърс приличам, Бруно Марс. Хора, в смисъл, толкова ли съм кафяв такъв, малко тенец, косица, албал. Нека си не ми се струва как трябва. Кой друг беше? Адам Ламбърт. Beats me. И аз нямам идея защо. И така, ако имате някакви други предположения за това, на който приличам, така че аз принципно ще ги хейтвам, в смисъл и... Така че по-добре кажете приличаш на себе си, за което ще ви дам два пръста нагоре, което звучеше много по-странно, отколкото в главата ми. И кликни клак-клак, някъде бутончето за subscribe
Subscribe, което абсолютно не знам къде се намира, защото те го сменят през 3 седмици. Така че ако са 2 седмици или са 2 години гледате моето първо видео, ето тук, мога да натиснете където ви е кеф, където видите Subscribe. Имам някакво намерение да правя видеота възможно най-скоро, и в смисъл през възможно най-малко време. И тъй като това става прекалено дълго и сигурно няма го гледате до края, искам да ви кажа чао и въпроса, който ще ви задам е на кой ви приличам и всякакви други въпросите, на които ще отговарям. И се надявам да не ви хейтвам, а само да ви обичам. И така. Goodbye,